Илиян Василев, експерт по много интересни и ключово важни теми за нас. Господин Василев, вие сте много добър познавач на Русия, тъй като не само, че сте бил посланик на България в Русия, но имате и специален интерес към руската история, руската култура, руския менталитет. Говорите блестящ руски, което не може да се каже за много русофили в България. Какво всъщност се случва? Има ли пръст руски тук, например, покрай сагите с Дунарит? Някой иска да отмъкне на господин Гебрев Дунарит. Защо? За да бъде ударен българския военно-промишлен комплекс, ли както се говори, или както се говори, господин Борисов разчита да се договори с Русия за по-лесна доставка на руски газ за прословутият хъб Балкани, срещу това нашия военно-промишлен комплекс да бъде омаломощен. Това е спекулация, но вие казвам, проверете я, тествайте я. Значи, първо, една от особеностите на разбиране на участието на Русия в българския елит е първо да се разбере, че в 90% от случаите ролята на Русия е предполагаема, но обясненията и основните неща са с български адрес. Те са функция на особен модел на прехода, в който един олигарх се бори с друг олигарх и едни хора с други, за да разпредели. Това е конкуренция за достъп до публичен ресурс, до публични поръчки, до публично внимание. Защото спорещите олигарси в България, и тук няма нищо общо Русия в дадения случай, това не са предприемачи от типа на Илон Мъск или Стив Джобс, които са намерили ниша на пазара, развили се, излезали се на международния терен, направили са огромни пари. Не. В всички тези... И са, така се каже, иновативни. Иновативни. Т.е. те добавят стойност. Те не отнемат на някой. Нито пък са тръгнали да разчитат на това, че ще вземат отсечка от една магистрала, или пък ще вземат една поръчка, която вместо за 2 милиарда ще стане 4 милиарда. И тъй като предстои обяснението на всичките тези битки, е, че тези хора така и с времето не развиха самостоятелно бизнес, независимо от държавата, направление, което да генерира бизнес, да и прави експорт навънка. Погледнете господин Пеевски, примерно, който между другото в сянка зад спора между господин Домощиев, господин Златев, за господин Гербев и Емко Гебрев, и канат, да. Да, извинете. Да. Това са хора, които те получават активи, но тъй като имат тотално неумение да ги управляват, те губят пазари. Примерно Булгартабак. Булгартабак загуби пазара си, основния си пазар, Близки изток, и благодарение на техните феноменални качества като управленци, те затвориха най-голямото табачно, т.е. цигарно предприятие в Благоевград. Благоевград. Значи, ние с вас може да спориме, може да имаме Левски, ЦСКА, един да обича един олигарх. Това са фактите. Човек е толкова голям, колкото са неговите дела. Ето, затварянето на Булгартабак е най-жестоката и неоспорима присъда, че господин Пеевски е несъстоятелен бизнесмен. И всичко, казва, до което... Казва, че е много умен и много комбинативен. В никога какое? Не съм го виждала. В кое? В това да организира прокуратура, спецпрокуратура, съответни ДАНС, т.е. да организира част от държавните институции, да приложи техния ресурс, за да добие възможността да контролира един и друг бизнес. Това означава, че държавата е съгласна в лицето на своите върховни представители да бъдат организирани. То това е големия проблем. И то това не е въпрос на съгласие, то е по-скоро въпрос на съучастие, като този тип олигарси, както представлява господин Пеевски, има друг тип олигарси, които са пък държавните политици, които пък те започват от политическата си позиция или от властта си, те пък започват да се занимават с отново властови бизнес, който е вероятно цели да във времето и след като паднат от власт да ги остави с много десетки милиони, както между другото и класическия пример с господин Доган, който за 3500 лева придоби активи за над 200 милиона. Нали, това, как да ви кажа,
Това е обидно за всички български предприемачи, за гражданите, които рискуват. Ма не се обиждат. Напротив, обиждат се. Обиждат се. Или поне значи, не показват, че са се обидили. Вижте, как да ви кажа? То това спомните... е тъгата. Може би безнадежността е като в заболяването. Представаш да реагираш. Да, това е един от начините, но знаете ли, всеки път, в който, това като при тоталитаризма, факт е, че нямаше огромна активна съпротива, но над 90% от народа, той просто се беше оттеглил и формално подкрепяше властта. Тоест, в мигове на изпитание, властта никога не можеше да разчита на този народ, нито че се вдигне да защитава. Представете ли си да направят тогава, нали, голям митинг да защитава Тодор Живков. Видяхте колко остана сам този човек. Всъщност това е съдбата на всеки авторитарен лидер, както и на всеки такъв олигарх. Защото, ето и сега, и битката, която е между олигархите, е защото предстои огромно раздаване след толкова дълги години суша, относително суша. Раздаване? Раздаване на поръчки, на проекти и на бизнес. От тук, кого? Еми ето. Значи, първо стартира проекта за магистралите Хемус. Там вече отделиха 1 350 000 000, абсолютно извън всякаква логика и всякакъв закон. Ето извън обществените поръчки. Магистрали, в които там има един човек, който е свързан с Гошуа Върбакова и така нататък. Гинка Върбакова, кандидатката да така купи ЧЕС, се оказа много близко свързана. И тя е също типичен продукт на българската бизнес-предприемачка култура. Ако оставите тя да направи някакъв бизнес, сигурно не може нищо да направи. А в същото време имате добри примери, които поколенията имат. IT индустрията, господин Пенчев и Вайло, който се занимава с... Те си направили нищо и сами са станали нещо. И затова, тъй като се свива ресурса на държавата, а пък те стават повече хора, с по-големи апетити, и затова конкуренцията между тях се изостря и започват едни битки, които вече са извън онова, което нормално до сега се поддържаха в невидими или приглушения спектър, излизат... Изведнъж стават доста гръмогласни обаче. Доста гръмогласни. Ето, аз просто не мога да повярвам, освен всичките изпълнения на спецпрокуратурата, освен това, че в ареста влизат хора, които не могат да разберат за какво влизат в ареста, такъв диалог, такива квалификации от един олигарх спрямо друг олигарх, така публично, онзи ден по BTV в предаването на госпожа Ризова, лице в лице, ми се вижда почти невъзможно. Моля ви, разгадайте ми тая невъзможно. Какво става? Аз ви казвам. Ето, само да чуем. Думите да чуем. Човека, който водеше разговорите и също по този начин крие, че е имало проблем, е Валентин Златев. Една арогантност, едно непонятно за мен отношение. Значи, тук имаше един монолог. Един закон се прокарва на сила от един човек. Как тези машини да излезат от мината или долу от подземния рудник и да отидат до на 10 или на 5 или на 15 км до бензиностанцията на Валио Златев, за да си заредат гориво. Валентин Златев естествено се опитва да натиска крип, да казва аз напускам организацията и така нататък. Нямам нищо против. Аз не мога заради един човек, заради интересите на един човек да ощетя интересите на хиляди фирми. Кратичко, за да спазим закона за авторско право, цитираме, обаче 8 пъти беше споменато името на господин Златев от господин Номушчиев в контекст за закона за горивата, заради който малките продавачи заплашиха с жълти жилетки по-български. Те принудиха правителството да изтегли закона и действа на закона. Господин Златев скочи. Какво става всъщност? Горивата ли са истинската причина или нещо друго? Не, и горивата са истинската причина. Но важното е... Първо, господин Златев е епитомия, т.е. въплъщение на модела в търговията на горивата и неговия контрол върху тая сфера е извън всяко съмнение. Обаче, той контрол почива върху близостта му до политическа власт. Всъщност, правото му той да представлява казуса на големите нефтени компании се крепи изключително и само
върху възможността през тази петролна и газова асоциация той да твърди, че представлява интересите и на западни компании, като Shell, OMV, Eco Petroleum, Ромпетрол и така нататък. Което обаче, забележете, не е акцент, който той много настоява и той просто това минава така на заден план. А кое е на преден план? Сега ще ви кажа къде е проблема. Познавайки тези компании, защото съм работил всъщност, бях и изпълнителен директор и изпълнителен вице-президент на Биба, което беше наследено от КРИБ, аз знам, че винаги е трудно за човек, който управлява такива организации, да използва авторитета на тази организация в името на едни членове, също други. А в дадения случай, господин Златев, той не може да си позволи да извади на показ. Примерно, вие да отидете при представителите на Shell и при представителите на OMV и да кажете, вие изрично гласувахте ли Българската петролна и газова асоциация да излезне при положение, при положение, че вие в същото време, поне голяма част от тези компании са членове на КРИБ. И сега се получава, че всъщност групата на този бизнес, който е разпределен, аз минали път ви казах, че фактически България няма картел, но има договореност между едни големи компании и този модел е разработен и предложен от господин Златев на другите компании и те са добре в този модел, защото всяка една от тези компании има свой пазарен дял, има гарантирани печалби, но тези гарантирани печалби не са вследствие на конкуренция, а вследствие на едни свръхприходи. Миналия път го обясних, да, откъде идват свръхприходи. И тъй като сега тези свръхприходи се утвърждават чрез насилственото изваждане от пазара на малките и средни търговци и естествено другите, които плащат сметката, потребителите, които са други членове на КРИБ, казват, о, стига. Значи, един олигарх от едната сфера на горивата си прави своя бизнес, но той го прави не за сметка на пазарно равновесие и участие и конкуренция. Между другите компании в КРИБ също трябва да си доказва своето съществуване и право на печалби чрез битка с други външни конкуренти, вътрешни конкуренти. И сега излиза, че единият монополист, съответно и те са прави. Не можете да изкарате машина или багер от мина, само защото на господин Златев и неговите хора много трябва, нали, там, само на бензиностанция да се налива и никъде друг. Това е дори нонсенс. Господин ревизор, чието Емил Димитров, който е основният вносител, нали, лобист за този закон, опроверга тези опасения, но това не е толкова важно в момент. По-важното е скритите мотиви на тази война, защото както беше написал един забавен автор в Rock News, Борис Петков, двама олигарси могат да свалят едно правителство, за разлика от 200 разгневени граждани. Не вярвам да могат да искат нито един, нито други олигарх да го свалят. Но те искат да се позиционират по-добре, защото пак казах, поръчките са за пътищата, 1,3 милиарда, идва Белене за много пари и този път те действително ще направят сериозен опит да раздадат доста пари по тези договори. Идва... Дори по Белене, смятате, дори по Белене... Пак, това може да се реализира по един. Ами вижте, то не може да се реализира в рамките на сегашните условия. Но никой не е изключил възможността някакви скрити гаранции или в името... Ето сега, примерно, върви съзнателно убиване на мариците. Съзнателно убиване на мариците, за да се отвори ниша, като цялата тая операция се оправдава с екополитиката. Значи всичките наши хора, които са на високата, изведнъж станаха толкова зелени, че задминаха нашите зелени просто с много-много йоти. Нали, много обиколки. Освен това върви газовия хаб Балкан. Там също са огромни пари. Над близо 3 милиона. И в тази битка, защото това са милиарди, които се раздават, и сега кой ще ги получи? Дали групите около един олигарх, дали групите около еди кой си олигарх? И разбира се, в този целият процес много е важно да държа. Нито една от двете страни иска да свали премиера. Нито едната. Няма такъв казус. Напротив, даже в така очертаната от вас ситуация, никой няма интерес да го свали по-скоро. Те се позиционират именно, за да бъдат по-близко до него. За сърцето му да се прибори. Точно така. А що се отнася до битката за Дунарит? Там историята
е, освен, пак казвам, местния план и контекст, който винаги господин Плевски, просто след като унищожи Булгартабак, нали, го му трябва друго име, от което да... И български оръжеен бизнес е един от добрите бизнеса с добри продажби навънка. Но там има един такъв проблем. Днеска изтече новината, че Русия за пореден път е гневна на български оръжеен бизнес, защото е изнесъл оръжие на значителна стойност за Армения. Ама на ВМЗ Сопот са... Не, това мисля, няма или никакого на Арсенал, значение. Не помня вече. Значи, Русия има едновременно претенции към България относно значителните продажби на оръжие на пазари, които тя смята за свои, т.е. тези милиард, милиард и нещо, които ни изнасяме на година от оръжие, Русия ги смята за пропуснати ползи. За себе си. За себе си. Второ, по тая линия тя започна да настоява и някои ненормалници в наши експерти в министерство са отворили темата като възможна за дискусия за тъй наречените лицензи за оръжие от съветско време. Тази тема, повтарям, за да бъде ясно, българската страна никога не е приемала, че това е тема, по която може да се говори. Това е затворена тема. Сега искат да отворят. И какво става? Отваряйки темата за лицензиите, някой изглежда им предлага и междинен вариант. Значителна част от държавните предприятия, които са в оръжейната индустрия, да бъдат овладени от олигарси, които могат да споделят ползите или поне да бъдат по-чувствителни към руските интереси от гледна точка координиране на продажби, отчисления в полза на Русия по един или друг начин. Но това до голяма степен може да обясни атаките срещу Дунарит и Емко, да кажем. Вижте, това пак е някакъв външен контекст, защото когато нещо има просто обяснение, примерно господин Пеевски иска да вземе още един актив, по-сложни обяснения няма смисъл да се търсят. Но е факт, че може да има една такава обща мотивация, тъй като не трябва да забравяме, че господин Пеевски работи заедно с ВТБ в едни много големи сделки. Нещоргбанк. В Нещоргбанк. Работи в сделката в Виваком. Работи в сделки, които са свързани с значителни инфраструктурни предприятия. И в никакъв случай това не е нещо, което той ще бъде оставен на мира от ВТБ, защото там пари доста се дължат. Дължат се пари. Да. Сега, как ще завърши цялата тази драма? Драматургия? Ами... Освен, че тя според вас е сигнал за това, че предстои нова порция разграбване на ресурси чрез държавата. И дестабилизация също. Ами, вижте, има добър сценарий. Какъв има сценарий, при който държавата, както се казва, кесъра излиза на терена, горския, и казва, момчета, стига толкова и раздава справедливост на всеки. Кой е той горски? Ами, примерно, да казвам, един друг Борисов, който не е той, който е сега в момента, един друг идеален Борисов, който ние така си го представяме. В тая част, разбира се, хората от Крип, които искат по-ниски цени, защото забележете, при Крип нещата не са само цените на горивата, които се качат. Индустриалните потребители на електрическа енергия пак са в Крип. Значи тя им дигат цената на електрическата енергия, дигат им цената на горивата и казват, плувайте и ставайте конкурентни. А не става едни олигарси да бъдат с гарантирани и заслонени печалби, а другите всички да се конкурират, включително малки и средни търговци, изобщо всеки нормален бизнес, защото един му е така, са памперси държавата го опаковала. И... Това е единият вариант. Добрия горски идва и казва, и казва, до тук праща НАП, праща да и почва да анализират веригата на стойността на търговците на горива и казва, и включително, примерно, и какво? Ма това е лека нощ деца, господин Василев. Не е лека нощ деца. Имайте предвид, мило е, хубаво е. Не. То не, че това ще стане, защото някой отгоре, примерно добрия цар, ще се го нареди. Това просто пазара ще трябва да го изиска, защото, разбирате ли, в момента в какъв абсолютна репутационна драма са големите западни компании. Shell, OMV, Eco. Тя ги вкараха в една сага, която изобщо не е техна. Някакъв, който не е техен. Изобщо не е техен. Знаете ли, че примерно аз съм абсолютно сигурен, че нито една от тези компании няма санкция от горно равнище, в смисъл регион и това, за подобни действия на организация, в която те членуват.
Добре, и какво? Ние не се боим от репутационни драми, господин Василев. Знаете ли, тези големи компании много се боят от репутационни драми, особено от контекст, при който те участват в някакви действия против правителства и така нататък, и така нататък. Добре, това е хубавият, приятен лошия вариант. Лошия. Значи, добрият вариант е, при който всеки се прибира в рамките на своите възможности, започва да оперира в някакъв нормален режим. Тоест, да речем, че всички губят по-малко, но всички печелят по-малко. Другия вариант е тъй наречения силов. Аз не виждам... Силовия вариант. Да, силов вариант. Първо, господин Златев има много силни позиции, но те не са толкова вътрешни и само вътрешни, колкото са позиции с наместа на руската държава. Няма никакво съмнение в това. Нещо, което нито господин Домовчиев, нито господин Пеевски, който между другото координира част от тези действия с господин Домовчиев, имат сравнима сила. Те имат по-голям... А вие смятате, че господин Пеевски и Домовчиев са в координация в атаката срещу Златев? Напоследък имат, да речем, някакво взаимодействие. Разбира се, тук не трябва да се спекулира относно конкретните проявления на конкретно взаимодействие по една или друга акция. Аз говоря за общ план. И силовият вариант ще се изрази в какво? Вижте, има пак прокуратура, ДАНС. Не вярвам, и бъдете сигурни, никога няма да има нещо крещенто, някакво разкритие, един обвинен, друг. Не, пак ще има някакво преразпределение с намесата на добрия цар по някакъв. Той ще установи баланса и равновесието на някакво ниво, на което на времето Иван Славков работеше по този време. Вие се скарайте. Боричкайте се там, докато намерите равновесието. Аз ще го утвърда. Добре. Това е финала на нашия разговор. Е също така доста тъжен, според мен. Доста, да. Така е. Защото така както си говорят олигарсите, така както действат спецпрокурорите, се създава усещането, че не им пука за нас. Абсолютно. Какво мислим, да. Какво смятаме. Ама това е само, защото нас не пука за тях. И въпреки всичко, има ли опасност, примерно, от протест на жълти жилетки по-български? Ма това неминуемо ще се случи. Знаете ли, винаги се удивявам на хората, с които споря, той народа е свикнал и така нататък, и той затова вече всичко може да приеме. Не, особеностите на българския народ, че той много дълго време нищо не прави. Това е големия проблем, защото той, ако изпускаше парата от време на време, затова в крайния момент на решение, деструкцията и силата му нямаше да бъде толкова сляпа. А понеже няма изпускане междинно на пара, в момента, в който видят, че примерно, както, между другото, това е симптоматично за карането на олигарсите. Разбирате, до сега модела беше, че той съвместяваше тяхните интереси. А и те вече Борисов скараха. Беше диспетчера на тия интереси. И зад тях, всеки един от те олигарси има институции, полиция, ДАНС, прокурори, нали? И те започват да се карат. И това е симптоматично за тъй наречената солидност на властта, стабилност и така нататък. И тая стабилност в момента, в който те пукнатини станат по-големи, тогава просто много естествено и ще почнат и хората да протестират, и стабилността, и способността да се удържа енергията в някакви по-съзидателни форми, ще се загуби. И това не е въпрос на някакво хипотетично бъдеще. Много скоро. Кой примерно си мислеше, че в Белград ще тръгнат 20-30 хиляди души и повече да протестират? Това е неминуемото бъдеще на България, защото... Знаете ли кое е най-тъжната история? Тъжната история е, че ние с вас говорим днес колко време за някакви си олигарси, които са несъстоятелни като собствен пример. Това не може да бъде модел за поколенията. Не може да бъде модел на младите. Това не са нито, както казах, Мъск или дори Евлоги Георгиев не са. Това са едни случайни хора, случайно попаднали с много пари, но едновременно с това някъде някой върши много готина работа и си правят компаниите и си изнася за чужбина. И за тях ние не говорим. А това е... доброто, което се случва. Добре, но хубаво, няма да ви възразя. Просто казвам, че подобен тип сблъсъци са симптоматични за превзетата държава. И това за началото на края.
Началото на края. Добре. Това е края на нашия разговор тази вечер. Илиян Василев беше тук. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Адвокат Маргарит Мицев, бивш депутат от 36-тото Народно събрание. Законът за конфискацията води до произвол. Но раковото заболяване е заложено между редовете на самата Конституция. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.